Здравейте! Остана ми още недърък. Опа! Както ви казах предишния епизод, че ради да ви малко риби. Не риба. Ами, че ти дам риба, ако ми искаш. Някои неща ги забрави. Че замъка ще бъде готов. Просто то няма да има покрив. Няма да има. Само нека влизат чудовища, нека правят каквото искат. Вие сега ще кажете в предишния епизод съм читно, ама събрах още недърак. Запомних колко недърак имах и събрах още. Да, но не спре. Да псуят. Да. Да, ма гледам търпо. Мама не ми дава за това. Преди когато почна да правя първия епизод, много време има Майнкрафт, обаче не знах за това приложение и ето, че го намерих така. Както бях се опитал да си направя ферма за гъба, но се получи да постави гъбата. И... Само на такъв камък. Правим изпечен камък. Знам, ма остави. Истинското ми име е Александър. Просто така се казвам Алекс. Един остров има каменно нещо. Това е замъка. Защо е сив? Много странно. Не знам, но така се оформя. Замъка аз как го направих. Нямаме запалка и няма как да го подпаля иначе. Нямаме месо. И пак това ми се буташ. Али това макар малко ме дразни. Това мъчката ли е, да. Кръстил съм го расъл. Моето го кръстих. Майче ми си дал, но си ме добавя, защото почна да капа. Еми да. Това е гумно да стане. Бързо ме го зароби. Да, точно стана заробен. Сега ще го пробвам. Да ви го покажа. Лилава къща. Да, той е с лилава къща. Горе-долу слуша. Горе-долу. И котката горе-долу слушаше. Аз като я спалнах, веднага отида на друго място и не можах да я вържа. Там има един левел, нека го взима. Аз съм 36 левел. Попитайте, то се го имам отдолу в време. Да. И убивах доста неща, много, а тя е 26 левел. Аз съм 26 левел, горе-долу. Аз дори нищо не съм бил, не знам защо съм на левел. Призрачно левелче. Пътя. Аз ще погледам как. Така, кажете ми нещо какво да правя в другия епизод.
Понеже не знам. Да. Аз знам Какво? Ами, аз ти предлагам, да го кажа, щом сега направихме замък, Да? трябва ли да ти кажа до Да. край? О, ще ти кажа, ама искам да ударя нещо докато казвам, защото... Даре ми се нещо. Какво? Ей! Ти предлагам другия сървър да бъдем в Недъра и да правим много неща в него. Да почнем къща от Недъррак. Кой сървър? Този бе. Добре. Този вече си почнахме бая епизоди. Защо да прекъсваме точно в този як епизод? Еми... Сървъра вече е 5 минути. Ще го направим още дълго. Ами се правят. Знаете другите хора по колко да ги правят? По 1-2 часа. По 1-2 часа ги правят. Колко трябва да ги правиме? Не още 1 час. Томи, гледаши как съм си кръстила котката. Да. Вие ако можете да четете, аз не мога. Това е Томи. Изобщо знаеш ли буквите? Не. О, Да влизаме в Недъра. броните. Аз ще го оставя. Вече промених това. Аз влизам в Недъра. В магарето си оставих, че... Това в магарето си оставих. За диаманта ми не е който ми е в магарето. Добре. Това моето влизате, не? Само са нещата. Тук спомнахме магарета, но те не щеха да се опитомят. За това има доста магарета. Малко. Имаше 5 магарета, защото имаше 2 малки, но те влезнаха в земята и умряха. Айде де! Стигнахме от тази. Аз ще цъкам. Ами цъкай. Да. Та не те разбрах. Къде ще правим къща от Недъррак? Сме закъсали. Дет сме закъсали. Добре. Ще да направим къща. Да. Ти вече отиваш, аз на мен ми заби. Това, че е цял ден. Вече влезна. Мале, той как ме дрази. Нека върни се. Това се върна. Помните, че тук имаше един... В кой епизод беше, не знам. Влезнах в Недъра и... Чухте преди и чухте гаста, нали? Да, супер. Как да Аз не чея да го убия. намери да го убиеш, защото мен ме дразни. Не. Ето какви звуци издава. Чува се силно и ясно. Някъде насаме. Не го видях. Ехо, тук сам. Ехо, бъди. Ела, кът. Мат. Кошко. Кажи ми те, кът. О, няма надежда, Да правим къща. Аз нямам Недъррак. Та на мен... Да, ние изпъхме тази Изпъхме тук. Да. Аре, аз започвам да правя. Знаете, че ако го копаете надолу, може да срещнете...
Ще започна да не може да се идва. Започна да не може да се идва. Доста гаднички, когато ходим там. Доста Да, гаднички. ние доста тичаме, защото се бъркаме в опасности. Нали? Няма преди в един сървър как закъсахме с скелети. Але само дойде с скелетите да се борят и да ни целят. Един се беше скрил в дърветата до къщата и ни целеше, когато излизаме. Ще го убихме. Епизода вече е 10 минути, спирам го.